И сега за пазара на труда и какво се случва при нас в Агенция по заетостта и по-специално в Дирекция Бюро по труда Враца. Към краят на месец март броят на регистрираните безработни лица в Дирекция Бюро по труда Враца е 4363. В община Враца са регистрирани 3358 лица, в община Криводол 1005. Понеже тук има и представители на медия от Мездра, ще си позволя да съобща цифрите и за дирекция Бюро по труда Мездра. В Бюро по труда Мездра общия брой регистрирани са 1915 лица. В Мездра община 1205 и в Роман 710. Като равнище на безработица за страната, равнището на безработица 9,88 към 31 март, за областта 19,79, за дирекция Бюро по труда Враца 12,15%, за община Враца 10,01%, за община Криводол 42,77%, за дирекция Бюро по труда Мездра 16,21%, за община Мездра 12,72% и за община Рома 30,34%. Какво се случва и в другите бюра по труда и общини в област Враца? Най-високо е равнището на безработица към 31 март в община Борован 70,92%. На второ место община Хайредин 63,26% и на трето место е община Криводол 42,77%. Тук за тези, с които се виждаме всеки месец, може би ще направи впечатление, че този път Борован предхожда община Хайредин. Основната причина тук е за това, че в края на месец март в община Хайредин се включиха доста лица в младежката схема, която беше отворена, обучение и заетост за младите хора. И тези млади хора наистина започнаха работа в община Хайредин, като доста по-голяма цифра от това, което е одобрено в Борован. Данните ще ви ги изпратя допълнително, след като ги обобщиме тук. По общини ще ви подам информация за включените в младежката схема по общини. Какво се случва с наблюдаваните групи от нас в бюрата по труда по принцип? Групата младежи. За дирекция Бюро по труда Враца към 31 май регистрирани 590 младежи. Цифрата е намаляла с 165 в сравнение с предходния месец. И пак казвам, основната причина е включените младежи в схемата, която се отвори за тях и работодатели бяха най-вече общинските администрации. Специално за дирекция Бюро по труда Враца, в община Враца започнаха работа 126 лица, в община Криводол 49, като разбира се, постоянно имаме някакво движение, но се стараеме всяко едно освободено работно место да бъде веднага освоено, за да можем наистина да използваме това, което имаме като одобрена бройка за Бюрото по труда. Това е основната причина тази цифра да намалее. Имахме периоди, в които знаете, че бяхме стигнали до 820 младежи.
Голяма част от младежите се включиха и в другата схема, която е насочена към реалния сектор. 172 лица са включени в схемата, касаеща започване на работа в реалния сектор. Тази схема все още е отворена и е отворена до 30 юни с уточнението до усвояване на финансовия ресурс. Така че това се наблюдава постоянно и в случай, че се достигне договаряне на сумата, която е по схемата, има вероятност тази схема да се закрие, нали, по-рано, но на този етап няма такива опции. Така че продължаваме да набираме заявки от работодатели, които желаят да наемат млади хора. Другата група безработни лица, която сме коментирали, че е доста трудна и голяма, това са безработните, които са на 50 годишна възраст. Броят на регистрираните в дирекция Бюро по труда в Враца са 1751. Регистрирани, само за община Враца цифрата е 1348. Понеже коментираме точно безработните над 50 годишна възраст, тук отварям и една скоба. Месец март, към края на месец март и началото на месец април, беше отворена и схемата, националната програма «Помощ за пенсиониране». Тази национална програма има промяна. Промяната е много положителна, затова защото в тази програма могат да бъдат включвани безработни, регистрирани в Бюрото по труда, над 58 годишна възраст, над 58 годишна възраст, заетостта до 24 месеца, за да може, нали, тези хора да им се помогне да с трудов стаж, не достигаш 2 години или възраст, да придобият право на пенсия. За лицата, които се включват в тази национална програма, не се дължи фонд професионална безработица, така че след тези 2 години някой, ако не направи съответните години и не придобие право на пенсия, няма възможност да получава обезщетение от НОИ. На този етап всеки, който би желал да ползва тази национална програма, може да подаде заявление в дирекция Бюро по труда. Така че тези заявления се разглеждат от Съвет за сътрудничество, прави се класиране и се дава възможност на класираните да назначат такива хора. Заявленията са от работодателите. Към вчерашна дата в дирекция Бюро по труда Враца имаме подадени 11 заявления от работодатели за 54 работни места. Тук така искам да изкоментирам с вас, че се дава възможност на 3 месечи да се прави преразпределение на финансовия ресурс от Агенция по заетостта, така че там, където, нали, има заявени потребности, може да се преразпределят допълнително средства, за да бъдат удовлетворявани нуждите на работодателите.